Сега ще ви изпея една песен за едно турне. И още нещо. Отвори, Галю, борди, отвори, Гале. Чук, чук, кой е тук? Ау. Не, ние нямаме ако просто. За пръста го хвани там. О, много пари, бе. Не си измукай. Та какво знаеш ти за соло? Нищо. Най-новата звезда, от която ще се поискам автограф, но тя нещо ме отбягва. Нещо много за да се звезде, а? Още не са излезли картичките. Виж, Панос, ще вземе едно на Панчо. За да ми си доволна от водещия тази година, въобще като цяло от турнето. Да. Аз си тактувам сега. Фело на Пино Кати. Неро. Ако знаех и друго щях да пия. Няма да остана жадна в Гърция. Кога ни ги Ами сега, освен да потегляме нагоре... Предлагам да те бутна, ако искаш да скачаш, да видим колко... Да видим колко точно метра е дълбокото. Хубаво, искаш ли да подарим една китара на Стоян? Да ви покажем. Стоянски, харесли ли сме ти цигара, ще да кажа, китара. Кой наплю, Хубе? Хубе, какво ти? Леле, така багера му наплю. Искам сега да взема едно кратко интервю от Емилия, която вече, мисля, че приключваш, Кирчо, с грима, нали? Една миго е, за изкуството. За изкуството една миго е какво е сега. И така е, само това нещо, което ми се струва най-бавно, това е човека с четките, който много се бави. Не, че искам да го обида, това е поразяващата ръка в Дина все пак. Спечелива всички, игли, шноли и така нататък. Коце, ти какво правиш сам ли? Боже, Коце! Борка, какво е това, което си слагаш? Не знам. Леле, всичко живо е. Гледам тук слагат и всички. Викам, чакай аз. Ама чакай сега, Кирчо е човека с четките, а ти човека с... пръстите. Ма това не е само моя микрофон. Останки от червило. Чакай сега. Това не е само от моята уста. Това поне 2-3 усти са се. Много яко. Къде ще? Ей, това ухо е правилното. Пак ли не знаеш какво става? Не, аз знам какво става. Снимате ме с тази горница. Ти, не ме чуваш, но... Така чуваш ли ме в момента? Не. Добре се справяш. Не ти чувам какво ми говориш. Само искам аз да кажа нещо, че тази вечер може би се чувствам най-така... много силно говоря, защото съм се слушала. Няма, брача, всичко е направо вече. Да не идва реда, в който аз трябва да показвам колко много ви обичам всичките, че няма да имам място. Колкото татуировки трябва да си направя, представяш ли си? Има къде. Не, мисълта ми, защото ти имаш... има къде.